Аз вярвам, че няма по-подготвен екип от този на ГЕРБ, който да може да защити по най-добрия начин интереса на българските граждани, на българския бизнес в следващите 5 много решаващи години за Европа. Другото тема, по която искаме да продължим да работим, е това настигане, което в последните 10 години се случва, то да продължи. Какво има в предвид? Доходите ни, средната работна заплата, например, в последните 10 години се увеличила 3 пъти. Обаче, ако гражданите не го усещат това, въпреки че може сумата да е по-голяма, значи имаме още работа. И искаме да продължим, така че не само тя да продължи да расте, но и усещането за това, че достигаме останалите европейски държави, наистина да се почувства от българските граждани. И накрая искаме, може би, още повече да работим за младите, за образованието, така че те да остават в техните региони. Стара Загора, индустриалната и зона, която се развива, ще има нужда от кадри, от хора, които са тук, за да има все повече и повече инвестиции. За да може парковете да са пълни с все повече млади хора, защото те са чудесни места, които се случиха отново благодарение на ГЕРБ и на европейските средства, които достигнаха и се виждат и са умело усвоени от кмета и от целия общински съвет и хора, които направиха тези проекти реално да се видят и усетят в града. Смятам, че разликата е опита. И може би има 3 вида кандидати. Ако искаме да ги обобщиме и, както каза Пламен, да не говориме толкова много за нашите опоненти. Едните, които просто съществуват в Европейския парламент, такива, които може би много говорят, но не правят нищо, а ние заставаме всички като екип с конкретните ни резултати, дали на местно ниво, дали на национално ниво или в Европейския парламент. Другите са тези, които смятат, че демокрацията ни отне много, но в същото време на следващия ден искат европейски доходи. И третите смятам, че са тези, които неуморно с работата си доказват, че могат да защитават българския интерес. И аз вярвам, че отборът на ГЕРБ е именно този. Този, който залага на опита, но в същото време знае, че пътя напред няма да е много лесен и не дава непразни обещания. Не казва, че утре ще промени всяко едно нещо, което не му харесва на гражданина, в който и да е регион. Ние искаме Европа да достигне до всички български граждани, до всички кътчета и в същото време да направим така, че да няма разлика между център и периферия, между запад и изток. Между качество на храна или качество на въздух, между различните такси, които трябва да плащаме. Региона Стара Загора е, може би, първият регион в България или така на първо място, който, освен да се наричаме българи, можем и да усещаме това, че сме и европейци, благодарение на всичко, което виждаме около нас. И аз си пожелавам по примера на Стара Загора в следващите години, ако българските граждани гласуват доверието си за ГЕРБ, да виждаме повече такива региони из цяла България. Благодаря ви.